Здравейте! Казвам се Димитър Димитров и съм заслужил майстор на спорта по самбо, двукратен носител на Световната купа 84-85 година и редица загубени финали, 6 до 7 пъти на световно първенство и множество първи места по турнири в световното самбо. С самбо се занимавам от 76-та година. Благодарение на една снимка, която видях в спортната зала в град Панагюрище. Тя беше поставена няколко часа преди това на спортиста Иван Докторов, който стана европейски шампион 76-та година в Ленинград. Това ме впечатли страшно много. Влезнах в залата и повече не излезнах. Нямаше студ, пек, болест, контузии и така до ден днешен, вече като ръководител на Балканската самбо асоциация. В негова чест от 23-та година Балканската самбо асоциация провежда в памет турнир Иван Докторов, който е международен за кадети, възрастова група 14-16 годишни. Правя този турнир, за да запазим неговата всеотдайна работа, да бъде помнена, неговият прочит за почтенност и най-вече да бъдат състезателите да изграждат една основа на приятелство и взаимно уважение. Спортът самбо не е само спорт, той е начин на живот. Турнирът Иван Докторов сме се спряли на тази възрастова група, простата причина, че за тези деца няма достатъчно състезание. Имат републикански шампионат, европейско през година-две или световно, а те са възраст, която трябва да бъдат колкото си може повече в залата и в състезателен режим. Благодаря на Българската федерация по самбо, най-вече на Росен Димитров, който вече е втора година, трета ми помага в подготовката и развитието на турнира Иван Докторов. Тази година турнирът Иван Докторов ще се проведе от 10 до 13 юли в зала София. Искам да отбележа, че Европейската федерация по самбо го включи като официален турнир в календара на федерацията. За сега имаме потвърдени заявки от Гърция, Македония, Молдова, Италия, Армения, Германия. Очакваме над 14 държави тази година да присъстват на турнира Иван Докторов. След приключването на турнира, на следващия ден в неделя, 12 юли, както миналата година направихме мастер-клас, тази година също ще има с всички желаещи отбори. В мастер-класа ще се включат както известни български самбисти от близкото минало, така и от страна на гостуващите отбори. Искам да пожелая на всички от световното семейство по самбо да бъдат живи, здрави, да откликват на всяка една инициатива за развитието на нашия любим спорт и ги приветствам с добре дошли и успех на нашия турнир Иван Докторов, който ще се проведе от 10 до 13 юли в град София, спортна зала София.
Заповядайте, очакваме ви.